Слава Господу и имя Ти, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, собрани сме в Твоето име, молим Те да погледнеш милостиво към нас, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш каквото сме съгрешили от малки деца до този момент. Ти за това дойде, за да намериш грешните, да ги възкреси за нов живот. Помогни ни, Господи, да гледаме към небето, към небесните неща, да си носим кръста, да търпим, когато ни хулят, да търпим, когато ни безчестят, защото е по-добре да ни хулят, отколкото да хулим. Ние те молиме да бъдеш с нас и с домовете ни, да бъдеш на това събрание, както си обещал със Твоя дух. Твоя дух изпълва цялата вселена. Ти си тук на това място, ти си на всяко място, където са събрани двама и трима в Твоето име. Ние те молиме на всяко място, в този момент, където има по лицето на земята събрани в Твоето име, изливай духа си върху Твоя народ. Изпълвай ни със силата си, укрепвай ни, разпръсвай ни честивите, разрушавай плановете на магьотници, на сатанисти, на антихристи, които воюват против църквата, съсипай делата им, Господи, и да възкръсне Христовия дух по всички църкви и деноминации, както в България, така и по целия свят. Слава да бъде на името Ти! Дух на това място да господарува Христовия дух. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Благослови ни, помилвай ни, Господи, цари ни, утеши ни, насърчи ни. Слава да бъде на името Ти! Молиме Те, Твоята благодат да ни ръководи, да ни пази, да ни помага. Давай ни благодат за хваление, за говорене, за слушане, за молитва. Господи, бъди с нас и с целите ни домове. Благослови брат Димитър, укрепи здравето, силите му на старини. Благослови ония, които не могат да дойдат. Молиме Те за сестра Снежана, не знаем защо не идва. Ние те молиме да благословиш нея и дъщерите й. Ако са нещо болни, Господи, моля Те да ги привдигнеш, да ги насърчиш, да ги цариш и да ги доведеш отново между нас. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Духе Святи, ръководи това събрание. Бъди с нас, насърчавай ония, които са за насърчение, и царявай ония, които са за изцерение, благославяй ония, които са за благословение. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Ти, Свята Тройце. Слава да бъде на името Ти. Амин. То 66. За брат Димитър Куличи се яхнал едно манера за магазина. Трябва му на него силички. 166. 166. Дали някой нещо да Снежана? Тя един път ми каза, сестра Снежка ми каза, че ходила там на хиподрума, някъде има някаква църква, тя се следва в това. А тя в неделя ходи? Ааа, там. Да. Там ходи на църква. Там ходи. Ами, добре, да е жива и здрава. Защото да не може да идва заради дъщеря си Анелия. Анелия не е добре, когато ще вземе. Еми, ние се молим за тях. Добре. Его женство, доктора,
165 предмет. От тебе се нуждая. Малко ниско беше тази песен. Тебе се вижда. Номер 574.
Той подпечатал с кръвта си и слушай колко нам дишава. Някой пак я няма, но ще пощава. Господа Боже, както Исус каза, Твой подпечатът с кръвта си, душко са повещам, ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната планините, Бог с нас е всякога. И победиха в небето, както се помолим за другият ми внук Иван. Преди 22 години се роди мозъчен кръвоизлив, 5% шанс за живот. Цялата църква на Солунска се молихме за него. Бог го спаси и цари, и сега е
студент политехника. Но моля Бог пак за изцеление, спасението му. Тръгна по много лош път. Живее на семейно начало. С колежка след лекции ходят в заведения и пушат и пият. А тя е тя е лакома, нахална, хитра. Гони интересите си, разкарва я с колата и из родителите си за пари, изнудват родители за пари. Никой не знае има ли родители какви са. Тя го използва, защото е най- най-бенши до прения на чичовците си обърни. Това е наследило шизофренията на чичовците. Но зет ми и родителите му приват от нас преди. Ами, сестро, какво да правим сега? Да се молиме, той живее на семейни начала и ние да се молиме Бог да го благослови. Как ще го благослови? Ами да го откажат това нещо. Ма няма да стане. Те скриха от... Ние ще се молиме сега и Бог ще прати ангела си там. И като го шамароса, ще му светне акъла. И тогава ще дойде на себе си. Не може да се молиме, извинявайте. Той живее за такива начала. Оно е блудство. Оня там не знам какво прави краде. И ние да се молим Бог да ги благослови. Ема няма да ги благослови, разберете. Да ги вкара в правия път. Той човек кръстен ли е? Не. Еми не може. Не може. Ако не е кръстен, ма не може да се молим за некръстени, разберете. Те са отстранени от Божието семейство. Какво пише апостол Яков? Болен ли е някой от кого? От вас. От вас? От атеистите ли? Не, от антихристите ли? Не. Некой от вас да призове църковните презвитери да се помолят за него. Ще се молиме за хора, за дали, нещастни там от шизофрени и така нататък. Ама няма да стане, ако обвиняваме другата страна. Рода на баща му, еди какво си. Ами, какви сме ние? Какви сме съди? Това ли трябва да... Ма не може да говориш. Те скриха от нас, че са шизофрения. Сестро, няма да... И моята сватя се занимава цял живот с магии, с люки, с домоси, с клетки. Не мога да се преборя с това. Тя на мен ми вика сектанка. На тебе ти вика сектанка? Да. Така. А сега ще прочетеме едно писмо. Да видим и какво да правим, като ни хулят. А вие си казвате. Значи писмото е изчезнало, но аз ще ви кажа с няколко думи. Една става в Бургас и пише, хода в една църква, много се насърчавах, но напоследък от амвона се говорят хули против всички останали. Хули! И сега ние да се молиме, какво да правим? Какво да отговоря на тая сестра? По-добре е да си хулена, отколкото да хулиш. Оставете се да ви хулят. Защото Исус казва, ако мене хулиха, и вас ще хулят. Ако моето слово спазиха, и вашето спазиха. Имаше един епископ Николай, много силен проповедник в Александър Невски. Той беше в затвора, аз съм и казвал сигурно. Патриарх Максим е отишъл при Тодор Живко и ми е казал, този човек е светец. Този свят човек сте го натикали в затвора. И тогава, с нареждане на Тодор Живко, той е изваден от затвора и е поставен в Александър Невски. Когато той проповядваше, до вратите беше пълно с народ. И един ден той слиза по стълбите. И една жена тича при него и му казва, дядо Николай,
Моля ти те да се молиш за моя внук. Той пита. Вярва ли Бога? Не вярва. Кръстен ли е? Не. Нема да се моли. Ама как? Ама нема да се моли. Нема да се моли. Мога да се моля само Господи, докарай го до покаяние. Нищо повече. Разберете ме. Товарите църквата с такива некръстени магиосници, не знам кои, да се молиме за тях. И какво става? Натварваме църквата. Не може да се молим на човек, който не е кръстен. Господи, докарай го до покаяние. Нищо повече. И цари го. Нема да го и цари, разберете. Нема да стане. Нема да стане. И така на оная сестра отговарям и на себе си, и на всички нас. По-добре е да ни хулят, отколко ние да ги хулим. Сънувах съм, че съм опекал една погача, служил съм е в една тепсия и я носил една най-лунова турба. Влизам тука и е там. Седи един господин, някакъв, и при него три момчета, младежи такива. И аз казвам, здравейте, слава на Бога, те не ми отговориха. Дойде една възрастна жена при този човек и нещо говори, говори, говори и той казва, абе не мога да ти помогна, махай се от тук. И изведнъж става и казва, тук искам да царува тинчевишки дух. И аз както си носех торбата, казвам, тук ще царува Христовия дух. Немам нищо против брат Стоян Тинчев. Знаете кой е, нали? Той е наш брат от Плевен. Но тук да царува тинчевистски дух, там да царува баптистски дух, там конгрешански дух, там да царува православен дух, там пък да царува някакъв католически дух. Кой дух царува? Христовия дух, който изпълва Вселената. Който изпълва Вселената. Но понеже ми се казва това, сега отговарям на тази сестра, защото имах видение сутринта, един мъж се измива ръцете и чувам. Той крие беззаконията си чрез хулите към другите. Разбирате ли какво става? Да. Той е там в Бургас, който тя ми пише, нали от Бургас, че хули всички останали. Само те са прави и всичко друго праща в ада. А той за тия хули крие собствените си беззакония. Това знае Господ. Това знае Господ. 2 милиарда и 500 милиона християни има на планетата. И Господ знае всеки един от тях. И е платил цената за греховете на всеки един от тях. Независимо дали ходи на църква баптистка, конгрешанска, методистка, тинчевистка, каквато и ще да е друга църква. Не може да проповядам ние омраза и да хулиме останали. Вярвам, че това сега, тая така започва, защото на 5 май ще идва папата тук в София и по църквите дава и другите са врагове, ние сме единствените. Така ли е? Ако Господ ни разкрие кирливите ризи, ще видим какво представлява. Какво представлява? Сега, тия хора не ме поздравиха, трябва да кажа две думи за тия братия тинчевисти. Те са били ревностни, но са имали свои ръководства. Всички тинчевисти трябва да се стрижат нула номер. И сега като ги гледам политиците, някои точно така се стрижат, нали? Но трябва да имат и мустаци. Всички мъже трябва без изключение да имат мустаци. И понеже аз имам мустаци, те си мислят, че аз съм от тинчевисти. Аз съм от християните. Нали? Тия хора не поздравяват други човеци, освен само своите си хора. И ме викат в Афилинци да се моля за един вързастен човек, който умира. И аз влизам в сутерена, човека лежи, до него са наредили сина му, снаха му, роднините му и аз им казвам, слава на Бога, те мълчат, подавам си ръката, никой не я взима. Брате, ние не се ръкуваме с други, освен с хора от нашата църква.
А се ме извикали да се моли за баща им за изцелени. И аз си се помолих. И после ми се обади сина му, вик, какво стана с бащата? И ми почина, няма изцеление. И как ще има изцеление? Който не приема вас, не приема мен. Това говори Господ. Който не приема вас, не приема мен. Който приема вас, приема мен. Това е Исус. Това е истина. Ама там некои не ме приемат, ама това си е техен проблем. И такива хора има абсолютно в всяка деноминация, нали? Тук да живее такъв дух, няма да живее такъв дух, ще живее Христовия дух. Ние ще почитаме, ще уважаваме Дело Стоян Тинчев и неговите там приятели, последователи, но не можем неговия дух все едно да кажем тук да царува Количевия дух или на Петър Велев духа. Не може, разберете ми. Но некои точно това търсят и искат. И няма да стане. Ние ще се молиме за тия хора, Господ, да ги докосне, защото е страшна трагедия. Човека е болен от шизофрения. Другия, Господ да ги докосне. Ще се молим още за една нужда. Брат Кръстю идва вчера или онзи ден. Той с майка му имат фирма Мандра, произвеждат кашкавал и сирене. И баща му ги е излъгал. Баща му е много добър специалист по кашкавалите, викат го по Югославия, по Македония, по други държави. Добър специалист. И му праща 7000 евро за бизнес. И когато тия 7000 евро влизат в фирмата, всичко тръгва назад. И накрая се оказва, че тия 7000 ги е спечелил в игрален дом, баща му. В игрален дом. И тук трябва да спомена някои неща, защото и аз видях, че някой ми дава в ръката пари, лепчета, но някои са черни. Някои от тия левове са черни. И ние трябва да знаем какво внасяме в църквата. Не може в църквата да се внася цена на псе, на куче. Една сестра отглеждаше, имаше такава кучка, и отглеждаше такива кученца и дава десятък в църквата от кучето. Забранено е. Осквернява се. Не може да се дава цена на проститутка, на блудническа заплата да не се внася в касата на църквата. Не може да се внася цена на кръв. Спомняте се, когато Юда фърли 30-те сребърници, какво казаха? Това е цена на кръв. Не може да се внесе в касата на храма. И затова купиха там някаква нива. Не може да се внася. Но се оказва, че не бива да се внася и пари, спечелени на хазар. Виждате, че работата му пропада, защото баща му е спечел тия пари на хазар. Внася ги. И те са прокълнати. Защото отиват там хора, които са вързани от това демон на хазар, дават си цялата заплата. Дома, у мен, у дома ми дойде един ливанец. От Ливан, който е женен за българка и плаче. И казва, брат Петре, моля ти се, моли се, Господ да ме освободи от този дух на хазар. Взема ли аванс, право съм в игралния дом. Взема ли заплата, там съм. Две деца имам, децата ми гладно. Не мога да се отърва. Такива пари са нечисти. Затова внимавайте какви пари внасяте в църквата. Цена на псе, цена на проститутка, цена на кръв, цена на хазар. Не внасяйте такива пари, защото ще пострадат. Защото се осквернява мястото и църква. Това между другото. Но ще се молиме
Господ, какво да го правим? Ще се молиме Господ да го освободи от тия проклети. Брата и сестри, моля ви да ни подкрепите молитва за Васил в тежко състояние. Господ да се смили и го освободи и цери от раковата болест. Да му даде дух на силна вяра. Господи Исусе и цери, моля те, сестра Мара, от грипа освободи, Господи, дишането й да бъде добре и да прослави името ти. Амин. Ще се молим и после ще продължим. Да се молиме за брат Дахил, за колената и ставите, има болки за благовестието, което разнася из България и подходяща жена, поред Божията воля. Брата и сестри, да се молиме за нормализиране стойностите на кръвната захар и здравословния проблем на сърцето, очистяването на пулса. Вярвам, че лекарят на лекарите ще ми помогне за подходяща съпруга според Божията воля, брат Александър. Бог да ви благослови с брат Дахил. Тук между другото искам да кажа, напълнихте ми къщата с билки, всеки носи и вика, това е за високо кръвно. Искам обаче да ви кажа, че има два вида високо кръвно. При едното заболяване пулса се увеличава, а при другото намалява. Едното се казва тахикардия, а другото брадикардия. И едни същи билки не може да се дават за едно и също лице, защото се получава точно обратно. Вместо благословение идва проклетия. На този човек, който е с тахикардия и му занесете зелен чай, още нагоре ще се дигне, защото зеленият чай вдига пулс. Но он, който е пак с брадикардия и му донесете други билки някои, още ще му сваните надолу пулса. Моля ви се, спрете с тия билки. Не може една билка за един и същи човек. Трябва да се направи изследване, да се види какво е, що е, тогава да се пият тия билки. Иначе си изстроиме с билки. И много настояват някои сестри, съжалявам, идват им извънат вече на време, 9 часа и ми носят билките. Ама спрете, няма да ви пия билките, извинявайте. Няма да ги пия. Не се занимавайте. Ама не, тия билки са от еди кой си доктор. Той е кардиолог. Ама може какъв ще да е? Какъв ще да е? Ако ме уважавате, обичате, искате да съм тук между вас, молете се Господ да разруши това, което го правят, както казала сестрата, магиосници. Защото аз знам, че това е работа на магиосници. Не може кръвното ми до 11 часа да е добре и точно между 12-1 да се вдигне. Точно 12-1 кълнат и почва да кълната. И некои ще пострада. Той, който се занимава с магиосничества, ще си чупи краката и ръцете. Ние можем да се помолиме и да кажем, Господи, и ето тук сестрата се оплаква от магиосници. Имаме тая власт. Магиите, които правят против боли на ливада, да се върнат на главите. Не желаеме да погинат душите. И затова ще кажа. В името на Отца, Сина и Светия Дух, като се съединяваме с Божия Дух и с тялото на Господ Исус Христос, църквата, предаваме телата на магиосниците на Сатана, за да се спасат душите. Амин. Нека ни чуят. Нека ни чуят, защото тая нощ Господ ми откри, че се занимават някои хора с магиос. Пантелей, сънува сън.
трима мъже се занимават магии и пърлят камъни срещу мен. Аз съм имам три жени магиоти. Една сестра ми се обажда по телефона магиотници. Една сестра от тия, как се казва там, лютераните, заливат ти входа на блока, втори вход, не минай през средата на столбите. Минай от тъни на столбите. Е, той, който го залива, къде отива? Казвам го това. Много съжалявам. Това са мои първи братовчени. Всяка сутрин баща ми ставаше 5 часа да чисти пътеката от снега. И намира на площадката марсотии, гадост. Той ги взима, пъля ги там в кофта с буклук и казва, кой каквото е наричал на главата му. Кой каквото е наричал на главата му. И знаете ли какво се оказва? Че това е правила моята стринка. На брат му, жена му. И целият дом. Целият дом се изтреби и тя остана сама. И на 8 септември искаше да говори с мене. Искам да говоря нещо с тебе, искам да говоря нещо с тебе. Аз бех на товарял там дини на децимали и тия хората викат, айде ме махай и тия дини от тука. Викам се, Тринко, утре е 9 септември. Идвам и цел ден ще си говорим. И цел ден ще си говорим. Обаче сутринта баща ми каза, пали колата, защото отиваме на погребение. Тринка ти, Елена, е починала тая нощ. Тя е имала предупреждение. И после ми се даде пред съда, съдята каза, изхвърлете. Жалко. Жалко. Това са мои първи братовчеди, които аз ги обичах. Трима. Един след друг, един след друг. А тя се зърна. А брат ти беше свещеник, православен свещеник. Разбирате ли какви хора има под църквата? Какви хора има под църквата? Един ден пред там Света Неделя една сестра вика, ела да видиш какво ми даде тук една, която я читат за светица там, някаква пророчица. Вика, виж какво ми даде. Едно бурканче с варено жито. Ма виж ви какво долу какво има. И то мърда вътре живак. Разбирате ли какви хора има по църквите? Какви хора има по църквите? И Господ ще се справи с тех. Те си мислят, ние сме и каквото каже ми, ние така ще бъде. Нема да бъде така. Ще бъде каквото каже Господ. Брате и сестри, да се молиме на Бога за изцелението на младежа Ивайло, който при хранене се задавил на изкуствена кома. Развил е бронхопневмония. Благодаря ти Боже за изцелението, Страверка. Милост за тия хора. Ще се молим един по един за всички. Може ли да кажем нещо? Кажи. Мога ли аз да кажа нещо? Кой, къде? Кажи. Това момче също е кръстено. Моля? Това момче е кръстено, за което мислих, че не е кръстено. Точно тогава бях опериран от рак и за това е кръстено. Добре. И ще се молиме. Ще молиме, казва и за всички човеци, но когато се молиме за изцеление, знаете какво се получава. Брата и сестри, да се помолим за нормализация на стойностите на кръвната захар. Това го четахме за Александър. За така. Има ли други нужди? Една жена, която искала да се свържи с тебе, питала за телефона, обаче не е могла да се свържи, той го е дал. И тук са нуждите. Нужди.
Да, ами добре, дай ме. Катя Диан, каза името ми. Диан? Катя, не знам. А, това се казва? Може би две имена, Катя, Диана, не знам. А, има такива, има такива Катияна. Има Катияна. За Николай, за Ицерения, синозит и подходяща съпруга. Амин. Брати и сестри, да се помолим за Елена, която страда от деменция. Бог да се смили за нея, да я докосне, да я цари и спаси. Амин. Да се помолим за Василка, майката на наша сестра, Бог да я да й подари спасително покаяние и да я изцери от тумор в бъбрека. От името на брат Веско, за баща му Илия, за просветление, покаяние, изцеление и освобождение. Амин. Искам обаче да ви кажа, че когато се дават такива бележки, понякога ще се молиме за един младеж Юри. Юри от къде беше? Да. Има проблеми с... има натоварене психически. Страх го от всякакъв вид светлина. Затворил се е на тъмно. Обладане. Момчето обладано. Макар че не е във България, където и да е, ние ще се молиме за Юри. Господ да бъде с него и да го помилва, да го благослови и да го изцери. Нарушаваме реда, но нека да се изправим и да се молим. Сега се молим общата молитва. Да. Заедно да се помолим. За щитовината ли? И сега преди да изляза, спъва се там на тези играчките и патрах един камион тук на ръката и вика, бе, подува ми се ръката. Да се помолим, да не изчупим ли, както си. Господ да ви пази и да ви пази. А, сестра Здравка беше дала една бележка за сина и за снахарята. Ами, къде отиде тая? Ти ми го даде и аз къде го заметах. Ами, нищо, да се молим за жето. Ами, го къде жоре, да се вземем. Еми, тук има други. Ирена Банова за изцеление, брат Тодор Очи, Димитър Ярчев за работа. Това са стари. Чакай да видим. Ще се молим и за сестра Здравка, за сина и Жори. А, ето го долу. Моля да ме подкрепите молитва за сина ми Жори. Намерена е бактерия панкреаса, която е опасна. И за снаха ми Нина, открита е тения в черния дроб, Господ да покаже милост, милост за тия душички. Господи, идваме при Тебе, защото си извор на здраве и царение на живот и живот вечен. Ти дойде, за да донесеш живот и то живот в изобилие. И затова ние идваме при Теб и представяме нуждите на Твоя народ. Помилвай ни, Господи, смили се за нас. Молиме Те за Димитър Ярчев. Промисли за неговата работа. Той също желая България да има вероучение. И ние желаеме, но нека бъде Твоята воля. Молиме Те за Ирена Банова за изцерение. Ти знаеш нуждите. И за брат Тодор, за изцерение на очите, на тялото му и на цялото му тяло.
представяме пред теб сестра Здравка с нейните проблеми и за сина и Жори. Моля те да изгориш душе святи с твоето огно присъствие бактериите в панкреаса и той да бъде и царен. Също те молим за Нина, за тази тения, Господи, да бъде назначено правилното лечение и тенията да бъде унищожена в черния дроб и тя да бъде и царена за Твоя слава. Молиме те, Господи, за сестра Василка, майката на наша сестра, подари и спасително покаяние и изцерия от тумор в бъбреците. Молиме те, брат, за сестра Елена, която страда от деменция. Господи, смили се над нея, възстанови ума и мислите й, понякога тази деменция е лукав дух. Молиме те за брат Николай и цари синозита да престанат болките и молиме те също ти да го срещнеш с подходяща за него съпруга, да създадат едно прекрасно християнско семейство. Молиме те за Катияна, духовно и психично здраве. Катя Диана, ти, Господи, я знаеш коя е тя. Ние те молиме там, където е, да я докоснеш, да я цериш, да я развърш и да я освободиш. Господи, смили се за младежът Ивайло, който при храненето се е задавил и сега е на изкуствена кома. Господи, върни го от смърт в живот, изцери го, освободи мозъка му. Предполагаме, че той е бил опериран, за да бъде изваден този предмет. Моля те да го върнеш в живота. Молиме те за нормализиране стойностите на кръвната захар и за здравословните проблеми на брат Александър, а също така за подходяща за него съпруга и той да създаде здраво християнско семейство. Молиме те за брат Дахил. Болят го ставите и колената, има болки. И затова те молиме, Господи, изцери го, той обикаля и благовества между турците и разнася Евангелието, укрепи здравето и силите му, за да се върне отново в благовестието. Господи, молиме те за сестра Мара, която е болна от грип. Освободи сестра Мара, освободи дишането й по-добре, за да бъде по-добре и да прослави името ти в църквата. Ние вярваме, че тя ще дойде между нас и ще прослави твоето име. Господи, смили се за Васил. Той е в тежко състояние. Поред медицината не може да му се помогне. Но ние знаеме, че ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. И затова те молиме за болестта на Васил. И цари черния му дроб, и цари панкреаса, и цари жлъчката, и цари цялата храносмилателна система. И привдигни го, Господи, и върни го в живота, понеже ти си възкресението и живота. Ти възкресяваш и мъртви, които желаеш, които искаш. И затова те молиме, Васил, да бъде възкресен за нов живот. Молиме те за сестра Розалия, Господи, молиме те за това нещастно семейство, също така и за дъщеря им. Помилвай ги, развържи ги, освободи ги, Господи, ако върху този дом тежи наследствена обремененост, покри всичко с Твоята кръв и освободи ги от проклятията и цари ги, Господи, и помилвай ги. Смили се за Илия, бащата на брат Васко,
И дай просветление и покаяние, искренно и церение, и искренно освобождение, да бъде благословен и царен за слава Божия. Молиме Те за тези люди, за които прочетахме, че се намират в тежко състояние. Ние Те молиме, Господи, ето това, което сестрата е написала, го предлагаме пред Теб и Те молиме да го приемеш като писмена молва пред Божия престол и тези хора да бъдат докоснати, развързани, докарани до спасително покаяние, да бъдат спасени душите им и да бъдат изцелени и телата им. Молиме Те за брат Кръстю, Господи, ето той не е знаел и е вземал тия пари от баща си, които са спечелени от хазарт. И в деня, в който тези пари са влезнали в неговия бизнес, всичко е тръгнало назад. И ние вярваме и знаем защо. И затова Те молиме, Господи, да му помогнеш да се отърве от тия пари и да се върне нормалната работа на фирмата им. Молиме Те за сестра Борамира, за здраве и за Ценка, също за изцелението и на двете сестри. Помилвай ги, благослови ги и цели ги. И сега мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. Ела, Душе Святи, Отче Святи и праведни, изпрати Святия си Дух, както е писано в Деяния на апостолите, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар и ние живееме в последно време. И затова излей Духа си върху всеки един от нас. И изпълни ни със Святия си Дух. И изцели всяка болка и всяко страдание. И всяка немощ в нас. И изцели ни и помилвай ни. Молиме Те за брат Христо, помилвай го, него и децата му. Молиме Те за брат Димитър и неговия дом и роднините му. Молиме Те за Николай и Цецка, помилвай ги и благослови ги. Милост за Петя, Господи, доведи я до спасително покаяние и цели коляното и окото и благослови брат Георги, Павел и Ралица и сестрата Менушка. Милост за сестра Мери, за Иван и Димитър. Милост за брат Сашо. Милост, Господи, сестра Неги Таня. За сестра Тана и синовете, за сестра Галя, за дъщерите, зетовите и децата, за брат Васил, милост и за Божидар, за съпругата и дъщеря му, милост, Господи, за Емилия, милост за Лора, милост за брат Иван, за брат Панчо, милост за брат Панталей, за Христо и Теменушка, милост за брат Кирил, за съпругата му Елена, за изцеление на Елена, за изцеление на Владимир, за спасението на Кирил от демон на хазар. Молиме Те, сестра Вяра, молиме Те, Господи, за брат Явор, молиме Те, Господи, за всички Твои люди, молиме Те за брат Пламен и неговия дом, за брат Юрий, за брат Виктор и неговия дом. Милост, Господи, за брат Николай, за Теменушка и за двете им дъщерички. Милост за Йоанна, милост, Господи, за всички Твои люди. Мини от глава на глава и нека Твоята изцелителна сила да мине от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни и всяка болест и всяка немощ да напусне телата ни и всеки магьоснически дух да се върне върху главите на магьосниците и да напусне това място. В името на Исус, слава да бъде на името Ти. Господи, смили се за сестра Мария и за нейния син Тервел. Молиме Те и за ония, които ги няма, за сестра Снежана, помилвай я, благослови и дъщерите й, благослови сестра Мария, сестра Ценка и други сестри и братя, които ги няма между нас. Пази между нас, за Твоя дух,
и ръководени, и пазени, и пази това събрание, молиме ти за сестра Иванка, и за дъщерите, и за зетове, и за целия дом и род. Господи, благослови ни и помилвай ни. Молиме те, Господи, и за моята сестра, помилвай я. И като благословиш и помилва всички твои люди, смили се и над мене грешника, помилвай ме, Господи, и опази ме от атаките на матьосници, на зли човеци, на заклинатели, на богохулници и на хулители. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за домовете ни, молиме Ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Молиме Ти за брат Петко, за баща му, майка му и сестра му. Милост за Хавина, за баща и майка и баба и дядо и в Англия. Милост, Господи, за брат Методи и за двете му дъщери. Милост, Господи, за Райни и Сашка в Канада. Молиме Те, Господи, за нашите брати и сестри по целия свят пръснати. Там, където са Те, молиме да им помагаш и да ги пазиш от зло. Молиме Те, Господи, за България. Опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения. Но ако това е Твоята воля, молиме Те да няма жертви. Молиме Те да няма никакви жертви при идващите катаклизми, защото те не могат да не дойдат. Ти си казал последно време. Ето последно време, Господи. Молиме Те да опазиш семействата на християните. Защото последно време дъщерите ще възстанат срещу майките, синовете срещу бащите. И ние Те молиме, Господи, това да не бъде в домовете на християните. Християнин да не предаде сина си и майка да не предаде дъщеря си. Молиме Те, опази домовете на всички християни, православни, католици, евангелски християни. Опази домовете на християните. Също Те молиме и за тия, които ни хулят. Помилвай ги, Господи. Ние приемаме хулите им, защото знаеме, че ако Тебе хулиха, и нас ще ни хулят. Но предпочитаме да бъдем хулени, вместо да хулим. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Благодариме Ти, Господи, че си между нас. И царявай ни, благославяй ни, ръководи ни, пази ни, помагай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашето вестие и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплотил в Дух Святи и Дева Мария, и стана човек, и да е радостно за нас при Понтия Пилат, и страдан, и да е погребан,
и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. Амин, Духа Святого, Господа, живоходящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, на равното са и сина, и който е говорил чрез пророка, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, помоли. Господи, ние доставаме пред Теб, защото сме в Твоето присъствие с молитва за тези болни хора, които са оставили дрехите си, за да се помолим за тях с вяра. Защото се надяваме, че и те вярват за това, че ще бъдат изцерени. Господи, освен за тях се молим и за нас, за това малко събрание. Молиме се за нашия мил брат Петър, който е атакуван от демонични сили, който е атакуван и от човеци, които невъздържани, които искат да се молим по пет пъти за едно и също нещо, които едва ли имат много вяра, които го тормозят по телефона с часове и го карат да слуша небивалици. Господи, вразуми такива хора. Господи, накарай такива хора да разберат, че първо те трябва да се молят за себе си и след това да ангажират времето на други. Защото ние трябва да уважаваме нашия пастир, който е на преклонна възраст и който има нужда и от почивка. Да не превръщаме човеците в идоли, а да гледаме на Тебе, Господи, защото Ти си вездесъщият Бог. Защото Ти си силният Бог и без Тебе нищо не може да стане. Ето сам брат Петър казва, не съм изцерил никого дори от хрема. Нямаме ли вяра в собствените си молитвите да се помолиме за силата на Твоя Дух да обладае нашите тела и да бъдем изцерени? Господи, умоляваме Те да се вразумим и да започнем да помагаме на брат Петър и да не го тормозим и да го безпокоим. Ние да се молим за него, защото ние сме хиляди, а Той е един. Затова нека се молим за него. И Ти благодариме за такива хора като него, като брат Димитър и всички останали, които застават на този амвон, за да се молим, за да се молят за нас. Подкрепи ги, насърчи ги, облагороди ги, дай им сили, амин, защото те имат нужда от такива сили. За всичко това с вяра се обръщаме към Теб и Ти благодарим. Амин. Амин. Има ли видение? Лука, 9 глава, от 37 стих надолу. А на следния ден, когато те слязоха от планината, посрещнаха го много народ. И ето някой от народа извика: Учителю, моля те, погледни на сина ми, понеже едничък ми е. Прихваща го дух, а той изведнъж закрещява и го сгърчва тъй, че се запеня и мъчайки го едва го напуска. Аз молих моите ученици да го изгонят, ала те не можаха. Иисус отговори и рече: О, роде неверен и развратен, до кога ще бъда с вас и ще ви търпя? Доведете сина си тука. А когато той още идеше, бесът го повали и почна да го тършка. Но Иисус запрети на нечистия дух и цари момчето и го предаде на баща му. И всички се смаяха пред Божието величие. Когато пък всички се чудеха на всичко, що правеше Исус, той рече на учените си: Вложете в ушите си тия думи, син човечески ще бъде предаден в ръце човешки.
но те не разбираха тая дума, защото тя беше прикрита от тях, за да я не схванат, а бояха се да го попитат за тая дума. Амин. Същия случай е описан в Марка 9 глава и в Матея 17 глава, там е малко по-разширено. Това, което е допълнено, е, че отговаря на учениците, защо не можахме да го изгониме, поради вашето неверие. И този род не излиза, освен чрез молитва и пост. И затова има моменти, когато трябва да постиме за такива хора, обладани от зли духове, както за този Юрий, който е в чужбина, както и за тия младежи, които ги предлагат, че са атакувани и измъчени от зли духове, както и за Кристина на Розалия, както и за Кристина и за Емилия на брат Николай, дъщерите, трябва да се приложи и пост. Той род не излиза, освен чрез молитва и пост. Гледах един филм, бех в командировка в Бургас и гледам там някакъв филм, как в Америка гонат дявола. Викам, чакай да видя как го гонат. И там показват един православен свещеник, който отива при един обладан човек и с кръста прекъсва и казва: в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядам да напуснеш този човек. Обаче духът в него казва: да напусна, ама не вярваш. И този свещеник се усъмоти, отиде в гората, пост и молитва. Застана пост и молитва, върна се при него и само му каза: а сега, нали знаеш, че вярвам? И беса, изчезна. Разбирате, трябва да се приложи за някой случай пост и молитва. Сега православната църква започва от понеделник Великия пост. Започва с тримиране. Знаете ли кой е тримиране? Ни хлеб, ни вода, ни дане, ни нощте. Обаче на моя дядо, некъв роднина, братовчет, и не на дядо ми, на баба, сестра, мъжей, е тримирал три дни. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. И на четвъртия ден се е наял с печен боб, много вкусен, и са го намерили починал. Бъдете разумни. Бъдете разумни, казва Господ. Разсъждавайте. Не може три дена ни хлеб, ни вода и да се надумкаме след това с пържове или с нещо, нещо не става. Трябва по-лека храна. Не можеме, някои се подиграват с този пост и казват: а, те православните не ядат влажно. Ами опитайте и вие 50 дена да ви видя как ще изкарат. 50 дена да не дайте нищо. Е, на брат Димитър му е лесно, защото той е вегетарианец. Ама на другите, дали ще ви е лесно 50 дена да не вкусите нито млеко, нито... Така постеха... Кой? Данаил. Данаил и неговите приятели, и знаете какво стана. Знаете цялата история, няма да я повтарям. Пост и молитва. Тук обаче ми прави впечатление какво казва Исус. О, роден, неверен и извратен! Това казва Господ. Той не може да говори лъжи. Така е. Така е. Народа е неверен и извратен. Това е истина. Казвам ви, защото предполагам,
че това момче не страда случайно. То не страда случайно. Имаше една жена, която припадаше от епилепсия. Цялата беше наранявана в рани. И аз се молих, защо? Кой се грешил? Баба и дядо и? Откъде дойде този дух? Тя е съгрешила. Тя е съгрешила. Знаете какво е направила тази жена? Извинавайте, че трябва да го кажа. Изпикала се е в един кладенец. И за това е наказана. И осквернила кладенеца. А ние знаем, че има ангел на водите, който пази водите. И не може да се подиграват и да се осквернява цялото село. А селото от този кладенец си налива вода. Той е, аз го знам този кладенец, той е направен като чешма и некой го е направил така, че чешмата идва в един такъв каменно корито, после тече от коритото и там хората се наливат вода, който мине пие от там и тя го осквернила. И затова няма и царен. Има някои неща, които ние... Не, Господи, ти непременно, ти си длъжен да я цариш. Нема да става. Нема да става. И трябва искрено и спасително покаяние. Роде неверен и развратен. Какво чух аз, има някои неверват и казва, това не може да бъде. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това е мнението на Господ за днешното поколение. Извратено и нечестиво поколение. Това е Неговото мнение. Това е последно време. Ще очиста земята. И ние виждаме какви катаклизми стават и ние се чудиме, виждаме цели села, градове там по Америка, торнадата ги изравняват с земята. Какво е това? Ами Божия гняв се разпалва. Божия гняв се разпалва. И Библията пише, бурята, силата на ветровете, градушката, земетър, всичко това Господ го е приготвил за отмъщение. За отмъщение. Не е случайно. Не е случайно. Може би си мислите, че случайно градушката, на коя дата беше там през юли, на 9 юли ли беше, където пана една градушка потроши колите на хората. Прозорците им потроши. Прозорците им потроши. Но преди една година, на същия ден, е бил убит митрополит Кирил. На същата дата е бил убит митрополит Кирил. Замазаха нещата. Удавил се. Тия, които го познават, казват, той е гмуркач, той е много добър пловец, не може да се удави. Аз сънувах сън. Ето на това място беше убит митрополит Кирил. Кръвта му вика за отмъщение. Кръвта му вика за отмъщение. Ама ние казваме, той е православен, той не е в пълната истина. И ние сме в пълната истина. Нали? Или пак той ще, ама тия са евангелисти, сектанти, те не са в пълната истина. Казах ви за този сън, сънувах един хубав мъж, мие си ръцете и казва, крие се зад хулите, крие собствените си престъпления с хулите против другите. И сега ние чуваме от православната църква хули против евангелските християни, от некои евангелски хули против православната църква. Е, толкова ли сме станали големи светци, че имаме право да хулиме и да говориме неща, които не ни е работа. Гледам, какво да гледам по тия телевизии? Християнски телевизии. Хубаво свидетелство и накрая. Православните се молят на Мария. На коя Мария? На Мария Занева и на коя съм? Те се молят на Мария и се въобразяват, че тая ги чува. Евангелистите викат, брат Петре, моли се за мене. И аз викам, добре, ще се моля. Ако православни кажат,
Света Богородице, моли се за мене, твоя син да ме чуе. Тя не може. Петър Велев може, а тя не може. Какво е това? Какво е това? Гордост. Сектантска гордост. И това се гърми от амвоните. И се гърми от телевизиите. Не може православните да ги чуе Господ. Той чува само нас. Само нас. Ама той чува неизговоримите стенания на хората. Така пише Библията. Неизговорими стенания. Ох, и Господ го чува. Той чува всички човеци. Един светия там, ливански, много хора ходили да се моли той за тях. И той им казва, молете се вие, бе, защо аз да се моля за всички вас? Вие си се молете. Какво си мислите, че Господ не ви чува ли? Господ чува всека дума, която ние изговаряме. Той чува всеки един от молете си се. Молете се вие сами. И така бащата извика към Исус. Учителю, моля те, погледни на сина ми, понеже едничък ми е. Прихваща го дух и той изведнъж закрещава и го сгърчва. А там Марко каза по новолуние, няма значение, но мъчи го. Но в Марка Исус казва, стори нещо, той му казва, ако можеш, повярва. Тук не е записано, ако можеш, повярва. И бащата казва, веднага. Вярвам, Господи, помогни на моето маловерие. Помогни на маловерие. И ние вярваме. Вярваме, но малко вярваме и затова трябва Господ да ни помогне малко на тая вяра. Да ни помогне. Исус запрети на нечистия дух и цари момчето и го предаде на баща му. Ето, такива случаи имаме и ние знаеме, такива случаи, че са били развързани, освободени от шизофрения, от други заболявания. Свидетели сме, че и днес Господ върши същите чудеса. Не, ние, Той ги върши, Святия Дух ги върши. Не може да си представиме, че ние, аз или някой от нас може да смъмре Сатана и да каже в моето име ти заповядам. Той ще ни се изсмее. Но Сатана знае какво значи думата Исус, какво значи името Исус. За съжаление, много човеци не знаем. Ние не знаем какво значи думата Исус. Не знаем какво значи това име Исус. Едно момиче беше болно от епилепсия и то падна там в дома на сестра Мара Димова. Аз застанах над нея и казах, в името на Исус ти заповядам, дух на епилепсия, напусни това момиче. Няма да напусна, ние сме двама. И двамата напускайте. Махай се, ще удара да ти залепа за стената. И там сестрите, оле, брат Петре, спри, не дай, да не пострадаш. И тогава го попитах, дяволе, знаеш ли какво значи името Исус? И той, оле, не ме мъчи, моля ти се. Не ме мъчи. Много добре знае какво значи името Исус. Но и ние по-често трябва да използваме това име Исус. Но трябва и да имаме вяра, когато се молим за тия хора. Да имаме вяра. Ако трябва пък да се приложи и пост за някои хора. Имаш син, имаш дъщеря, ми пусти един ден, пусти два дена. Моли се и употреби това име Исус.
И когато стана това нещо, детето беше изцерено, Марка казва, че станал като умрял, пребледнел, хората казали, той е мъртъв, но Исус го вдига и го дава на баща му, здрав. И всички, смаяни пред Божието величие, се чудеха на всичко, що правеше Исус. А той рече на учениците, Божете тая дума, Син Человечески ще бъде предаден, ще бъде предаден на човеци. Ще бъде предаден на човеци. Вчера като се събудих към 6 часа, али петък беше вчера, и чувам от мен, излезнаха тия думи. След моето заминаване ще дойдат люти вълци, които няма да щадят стадото. Так и от вас ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да привличат към себе си ученици. Това чух, това ви казвам. Люти вълци ще нападнат на стадата. Затова бъдете внимателни. Затова казва там по-надолу апостола, бъдете. Бъдете и внимавайте. Кой какво ви проповядва. Бъдете и внимавайте. Запомнете това, което тази сестра от Бургас казва, не мога, хода на църква, взимам Господна вечера, насърчавам се, но не мога да слушам, когато се говори против другите, когато се хулят другите християни. Не слушай, не участвай в хулите. По-добре е да сме хулени, отколкото да хулим, това запомнете. Ако сме хулени, Господ ще ни благослови и защити. А ако хулиме, няма да ни защити. Защо? Кого хулиме? Тия, за които Исус е умрял. Тия, за които Исус е платил скъпа цена. И така той каза на учениците си, но тези думи беха скрити от тях. Те не можеха да ги разберат. Ние сега ги разбираме, нали? Исус е бил разпънат, разкръснал и всичко това го знаем, но тогава те не можеха да ги разберат. Защото беха скрити от тях. До тук сме за днеска. Ако нещо имате въпроси по темата, моля ви, по други въпроси и теми, не дейте повдига въпроси, да стават бъркоти. Това, което сме чули, да си остане в ума ни. Ако нямате, ако има видение по време на молитвата, казвайте. Брат Христо, диви ръка. Брат Петре, не можах да разбера. Не вярваш извратен, о, роде. Това към народа ли е или към народа и учениците? Ти го казвам, а... Това е към народа, преди всичко на... към бащата, а после и към целия народ. Не влизат около учениците. Влизат и учениците. И учениците влизат. Е това, е това ме превожиш. Добре. Исус се обръща към народа и казва, о, роде неверен и извратен. До кога ще видите се? И след това казва, с изключение на ученици. Нема. Защо не го изгонихме? По вашето неверие. Роде неверваш. И учениците беха неверващи. Поради вашето неверие, поради нашето неверие не се получава и церене. Ние вярваме, ама да пробваме. Ако пробваме, нищо не става. Трябва да вярваме това, което тук го пише, че е 100% истина. Нема 99. 100% всичко това, което пише в тази Библия е 100% истина. Това, което е казал Исус.
Това род не излиза освен чрез пост и молитва. И ние ще кажем, да, ама ние не можем да постиме, Господи, моля ти се, ако може и без пост и без молитва, и цари го. Ами няма да го и цари. Няма, Господ иска да се смири. Това е, роден е вярващ. Такъв е бил целият народ. Знаете, когато дойдоха и му казаха, че Пилат е смесил кръвта на галилейци с жертвите им, кой им отговорите? Мислите, че тия галилейци бяха най-грешните? Не, казвам. Но ако не се покаяте, като тя ще загина. Мислите ли, че уния жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и ги изби, бяха най-грешните жители на Йерусалим? Не, но ако не се покаяте, като тя ще загине. Тия думи на Исус се изпълниха. След 37 години във войната с Рим, 1 милион жители на Йерусалим бяха избити. 1 милион и 100 хиляди, ако не се лъжи. Бяха избити, защото не се покаяха. А тия, които повярваха, бягайте в планите, когато видите заграден Йерусалим, бягайте в планите, тия, които избягаха, останаха живи. Кои? Които му повярваха. А които не му повярват, тогава ще стане из България. Ние говориме, днеска говориме, 70% от българите стана негодни. Негодни за покаяне. Негодни. Не приемат. Не искат да слушат за Исус. Не искат думата Исус да я чуят. Не искат. Какво да правим за тия хора? Ами да се молим Бог да ги помилва. Ако не се покаят, няма да ги помилва. Ще загинат като Йерусалимските жители и ще се чудиме какво е станало. Не ни плаши с тия твое откровение. Не ви плаша, ама Господ предупреждава. Четете откровението и ще видите какво чака тая земя. Какво ни чака всички нас. Казвай, брат Христо. Да допълня, значи, тоя род не излиза след молитва и пост. Да. Служителя, който служи за болния, трябва да е в пост и молитва. А тук, понеже това момче обладено, то не може да пости, но ако... Сега, това, който е психично болен, как ще пости? Но ако, понеже се говори, че когато този, който е болен, натоварен, ако може да пости, е хубаво и той да пости. Обаче тук се каза за служител, така как да го разбирам? Ама какво ще го разбираме, брат Христо? Директно. Ама задаваш един въпрос, който децата ще ти кажат. Може ли психично болен, обладан, да пости? Как ще пости той? И ти ми отговори, как ще пости такъв човек? Изчерпан въпрос. Еми, не го задавай такъв въпрос. Ако дойде негово обладание, му каже, отивай, кажи на деси, на тази дето идва тук, деси, утре после молитва. Как ще стане? Има да стане. Той човек е болен. Ще пости майка му, баща му, църквата, пастира, свещеника, тогава. И тези нечисти духове ще... Моля? Ако влезе в пост, тези нечисти духове ще съсипат. Ако влезе в пост, такъв човек обладан, тия духове нечисти ще съсипат. Да, да, ще го атакуват. Ще го атакуват здрава. Точно по време на поста ще го атакуват. Добре, казвай. Значи, видение, откровение. За брат Димитър Ярчев, не знам защо, да се моли първо за здраве и сила и след това за работа. Еми да чуй. Това чувам, това казвам. За брат Васила на сестра Розария, дай да седни, понеже 2-3 пъти се моли, така идва ми втори път, да извика от сърце, Господи, помилвай мен грешни. Ами казахме, ама той няма сили да извика. Така, Васил, възкреси го за нов живот. Той не е благодат. Втория път, като се моли. Или третия път. Добре. Когато се моля аз за Васил, усещам помазание и присъствие. Божията воля е да се молиме за Васил. Има нужда от нашите политици. Не чух добре името на... Се моли за... Предложи, т.е. за... Изглежда е мъжа. За прекрасна християнска съпруга. Не знам кой човек.
Защото... Дари Николай. Значи, така чух, това излезе от усата. Семейство, семейство да направят прекрасно. Да направят прекрасно. Прекрасно семейство. Да, прекрасно християнско семейство. Да. Семейство, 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 точно. Мерна се, брат Петре, един бор е алха така, дърво бор или алха, така, по-скоро бор, защото беше триъгълно, и навърха някой като деформирана петолъчка. Ами този, който иска съпруга, трябва да се откаже от петолъчката, от комунизма, Николай, Сашо, Дахил. Ако имат нещо общо с партията и това, няма да му даде Господ точно такава прекрасна християнка, а ще му даде подходяща другарка там от партията. Не знам, не мога да кажа, че Сашо е член на партията и някой. Но тази петолъчка може да не е червена, тя може да е бяла. Но има нещо, което не е читаво. Знаете, петолъчката е символ на Иштар, ангелницата. И ако нещо сте се занимавали с такива работи, трябва да се изповедат и да се оставят. Ако искат да има благословение. Защото има такива случаи, знаеме такива случаи, правят се магии, за да може да бъде привлечен един мъж, да бъде омагьосан. И тук в това събрание ви попитах колко от сестрите са правили магии за любов и изброих 12. 12 сестри плюс 2. Които на друго место съм го правил. От тех само магиите на две са успяли и на едната, която е успяла, тя пък сега не може да се откача от него. Така се е залепял за нея, че не може да се откачи. А другата се оказало, че е гей. Нали, той се е залепял за нея, обаче е гей. Вие разбирате ли какво сте правили? Покаяхте ли си за тия гносоти? За тия гносоти да правите бяла любов за, на мъжете, за да може да се оженят за вас и, нали, да се залепат за вас. Какво представляват тия магии? Сексуални демони. Праща се сексуален демон да дойде и този демон да установи връзката между двама. И това ли е най-важно? Секса. А после? А после какво става? Побоищата и развод. Трагедия. Сега, едно време, аз преди много години не се беше чуло от евангелско семейство някой да се развели. Сега масово се развежда. И си живеят така първо и после се развежда. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. Брат Христо, отстъпление. Казвай, брат Христо, че има още. Брат Дахил. Дахил. Да не слуша човеци, а да се моли за водителство от Светия Дух. Това чувам само, не знам какво прави. Еми, предай му. Господи, изпълнение със Светия Дух, моли се. Да. Пазете себе си чисти. Искате ли да видите лицето на Бога? Очистете сърцата си. Изцели ни от върха, аз го пиша, на главата до ногтите, на краката, благодат. Да, добре. Слава на Бога. Казва слава на Бога и чувам стиха, славете Господа, защото е благ и милостта му трае до века. Амин. Божечкото славим е Господа. Казвай, Панчо. За Николай. За изцерение виждам един пожарникар. Точно там на най-голото място седи. В униформа. Николай. Николай. Какво?
Пожарникар в униформа държи маркуч, но от маркуча вода не излиза. Да угаси пожар. Не знам, вие ще кажете, аз не знам повече. За Александър, който иска съпруга. Свири цигулар. Цигулар свири. За Александър, който има, иска съпруга. Свири цигулар. За Васил. Разхожда се лавица. Лавица. Господ да му е на помощ. За Христина се чува силна сирена, като тия сирени на 2 юни. Бърза да помощ. Да. За младежите, за които чете тия писма, и дигна бележките във въздуха, се стрелна ястреб и грабна бележките. Ясно. Не знам какво ще. Да, че е ястреб, да не е гъл. За семействата, за семейството на брат Георги. Значи виждам файтон с кучияш. Файтона обаче е черен, кучияша също. Конете не ги виждам къв цвят. Така, за Кирил хазарт. Спортив бегач тич. Какво ще рече, не знам. За магиосническите духове гръм на оръдие. Ще се чуе. Ще се чуе за магиосниците, какво са прави. За тебе виждам брониран войник с щик в ръка. А в понеделник имах едно видение за тебе. Даже го разказах там на събранието, че автомобилната индустрия прави едни автомобили за големи скорости, които са като ракета, само че с колела. И отзад са с 3 парашута. И на Соленото езеро в Америка дигат скорост над 1000 км. И това виждам за тебе, не знам. Има как да дигна 1000 км. Не, тук става въпрос, може би, за сила, нямам. За сила става въпрос. Не. Дай Боже. Благодаря на всички, които се молите, защото аз усещам от време на време как някой се моли за мен. Усещам присъствие. А това означава някой някъде се моли за мен. Молете се едни за други. В моите молитви, макар и да ме нема, аз се моля в моите молитви и почвам от Христо, Димитър, Церска, Николай и ги представям един подвиг. Но за това, както се молих за сестра Мария и вместо да кажа Мария, казвам Снежана. И Снежана има проблем, затова питам къде. 3-4 пъти устата ми изговарят Снежана. Господи, помилуй Снежана. Така е. Когато се моли за България, за да бъде западена от бедствия, аварии, катастрофи. Преди няколко дена имаше 2 последователни торнада в Алабама щат, американски щат. И виждам тая картина, това е, и чувам думата, внимавайте. Това чувам за България. Дано не се случи. Какво да внимаваме? Да, виждам пас картината на опустошенията след двете торнада в Алабама. Е, може в България да не има торнадо. Да няма. Така че имаше едно торнадо там във Варнец, нали, беше изпочупила кервиза. Имаше. Имаше, да. Вече има и тук такива буйни по 100 км ветрове. Като се молитва за Васил. А кой? Пощай, малко по-близко до микрофона да получиш. За Васил, като се молитва, виждам една опашка,
прилична на риба, обаче дали беше на риба не мога да разбера, защото това се случва в една тъмнина. И все едно пътува в някакъв тунел. И тя пътува, нали, виждам само отзад, така прави и върви в тунел, обаче няма дупка, няма светлина. Пълна тъмнина и тя върви, в тъмното върви, върви. И аз гледам отзад и това виждам. Мислам, как си пътува на тази тъмнина. Еми, какво има тази тъмнина? Значи, съпругата му цял живот е вярваща. Той не го интересува толкова време, сега като е назор. Естествено, се викне към Бога, направихме отричане по мирния договор, молихме се. Но защо е тая тъмнина? Ами защото не се е интересувало от Божието Слово. Кой е светлината? Господ. Господ е светлината. И това е с наши родини, Господ допуска и за Него, за Моя спаси душата. И аз вярвам, че Васил ще бъде спасена душата, защото той си изповяда, отрича се от греховете си, моли се. Но тая тъмнина се досещам какво е, защото и на мене ми се каза, че има един човек, на който той не е простил. И аз му казах, викам, докато не простиш на този човек, Господ не може да ти цели. Разберете го това, огледайте всеки живот. Има ли човек, на който не си простил? Ако не си простил, и на тебе Господ не ти прощава. Не се церемони. Аз съм проповедник, аз съм пастир, аз съм владика, аз съм митрополит. Ако не си простил, и на теб не се прощава. Той Господ за него тия титли няма значение. От това трябва да прощаваме от сърце, трябва да приемаме да ни хулят, трябва да ни злословят, но ние да ни злословим, ние да ни хулим и ние да ни се отмъщаваме. Явно, че той още не е простил. Ако не прощаваме, ние го мразим. Щом не му прощаваме, го мразим. Тогава сме в тъмнина. Това казва Слово. Като не му прощаваме, го мразим. Щом мразим, най-дален човек, щом не му прощаваме, ние го мразим. А щом го мразим, ние сме в тъмнина. А така казва. Това е съседката им, която е фърлила буклук пред вратата им и той така е атакувал. И може би това е добре, човека, моя, на който... Моя съсед фърли отгоре буклуци на балкона, какво да го прави? Той си е такъв характер. Пуши си цигарата, пасовете на моя балкон, какво да го прави? Тук излети нещо отгоре по край прозорица и пада толкова. Какво да го прави? А същия той човек дойде и вика, абе, може ли да ми подариш една твоя книга и царевич с вяра в Бога? О, с удоволствие, заповядай. Това е съседът. Али той е намразил съседката, защото им пърде буклуци отгоре. Ама не може да е отгоре, пред вратата. И пред вратата. Предполагат, че може да е магиосница. А и магиосница да е. Не знам. Какво да правим с тия магиосници? Какво да прави апостол Павел? Занеси им благовестието в... Какво беше? 19 глава Откровение. И магиосниците се покаяха. Покаяха. Ама народа страда от тях. Тогава какво да правим? Имаме власт, църквата има власт. Предаваме телата на магиосниците, за да се спасат душите им. И като почнат да катастрофират и ще дойдат тук същите, те ще кажат, молете за нас, аз съм правил магия. Аз съм правил магия. Не знам дали е това, но е възможно да не е простил и на друг човек. Казахме му, аз имах, когато се молихме, на мен ми си каза, има човек, на който не е простил. Той си затрая. Не може. Който мрази брат си, е човекоубиец. Той ходи в тъмнина и не знае къде отива. Това е Божие Слово. И може.
разбираме сега, какво да правим? На мене ги правиха магии, носят ми яйца, сипат ми там. Отивам на село, викам, Димчо, дай ми фанелата. Той дига фанелата от леглото, какво прави тази фанела на леглото? Дига фанелата, луп, едно яйце изпадало. Видите вътре яйцето, носили са го в гробища да седи 48 часа и са го донесли и брат Петър като го пипне и умира, ама не умира. Ето. И тази дето го е правила, отдавна си замина. Отдавна си замина. Но къде е отишла? Не я мразя, боли ме, защото Исус казва, вашия отец не иска да погине нито една човешка душа, нито един антихрист, нито един магиосник, нито един сатанист. Не иска да погине. Не иска. Ама човек, който не иска да повярва и Господ не може да му помогне. Не може и Господ да му помогне. Защото Бог е дал свободна воля. И ние се молим, докарай го до покаяние. И може, той ми предлага покаяние, предлага му да повярва от човека, не иска. И така да продължиме да се молиме сега така. Господи, сили дай на Васил да прости на тая съседка, ако счита, че резултат на нейните магиосничества, той се е разбоял. Но той си попиваше порядъчно и затова черният дроп е увреден. Нали? Но е възможно. Възможно е, но ако не е тя, а я набеждаваме и казваме, моята съседка е магиосница и я мразиме, а тя не е, а се оказва, че е някой близък човек. Разбирате ли какво става? Ако нямаме ясно откровение, ако нямаме доказателства, не бива да обвиняваме човека, че той е магиосник. Това Розалия ми го казва. Моля? Розалия ми го казва. Ами Розалия и тя, ако я мрази, и тя е в тъмнина. Дали Розалия, дали брат Димитър, дали брат Христо, дали Петър Велев мразат некога, ние сме в тъмнина. Ние сме в тъмнина. Който и да мразиш. Ама тоя не мога да го понасам. Ама оня не мога да го понасам. Защо не мога да го понасам? Защото не е на твоя къл. Защото не иска ти да го командваш, а той има собствено мнение. А и колкото човеци има на планет, толкова мнение. Нали? И ще си кажа мнението, но няма да налагаме мнението си върху други. Ако иска да ни слуша, ако не иска да ни слуша, продължаваме натам. Казвам и по-друга. Интересното, брат Петре, е, че сега се сещам, че в началото опашката беше като на крокодил. И след това стана като риба. Еми да си отива, ако е крокодил. Да се маха. Ема то не е толкова да се маха. То в началото беше една, па после стана друга. Явно това говори, че... Защото ти казва, че то се е покаял. Може би... точно тогава става промяната. Когато се е покаял, от крокодил е станало като риба. Обаче ви в тъмното. Аз така го мисля, смисъл. Това е мое виждане, ми казват. Имах едно видение, когато се молехме за тази жена в Огорелица. Тя беше болна от рак. Когато отидахме, беше клекнала до леглото, не може нито да лежи, нито по гръб, нито по очи. Само клечи и пищи. И когато се молихме там с Димчо, и аз видях едно видение, че пред вратата един крокодил. Хванах крокодил за опашката и така му скъсах, свих му опашката и от опашката му изпърчаха парашути. И крокодил умря. На другия път, когато отидахме, тя е започнала да повръща, изпърлила е много нечистоти и стана, изправи се и започнала да ходи, то беше зимата, там вилите беха на по 100-200 метра една от други, започва да си бере дърва, възстанови си жената, може той е демона, нали, на рака, защото той има ракови образования на черния дроб и на панкреаса, да си тръгва през това
тунела и да се маха от него. Но да се молиме Господ да му даде милостиво сърце да прости на всички човеци, на всички, които са го нападали, които са го атакували. Друго. За наследствени грехове, за Розалия ти се моли за наследствени грехове. Да. Виждам един ъгъл така на къщата, ъгъла. И долу едно мачете. Нали знаеш кое е мачете? Да. Голем нож, само че да, е закривено отпред. Така. Тето бе, и мачетето така прави на земята. Тък, тък, тък. На ъгъла на къщата, нали, по земята. Едно такова мачете, тъмно. В смисъл, метала беше тъмен. Сиво, тъмно сиво, нещо такова. Еми, ние сме правили това отричане. Баща е бил офицер на Розалия, не знам дали знаете. Не се знае по фронтовете дали не е убивал хора, но тя се моли и Господ покрива. Тя като каже, Господи, почитам баща ми, но се отричам от делата му, ако има кръвина, ако убивал хора, покри с твоята кръв, Господ покрива. Господ покрива, но ние много често считаме бащите ни и майките ни за светци и считаме, че те са много добри, че те са... Скоро гледах една пастирка, която говори за баща си. Колко добър е баща й, и се обажда мъжа й и ми казва колко е бил добър, колко е бил жесток. А тя казва, че той е бил много добър човек. Еми всеки говори за баща си, че е много добър. Обаче истината я знае Бог. И затова почитам баща ви, почитам майка ви, баба ви, детите ви, бабите, но се отричам от греховете им. Ама от сърце го казват. Отричам се от греховете им. Ама те беха много добри. Ама ти мислиш, че са били много добри. А Господ знае колко са били добри. Колко са добри. Да се молиме за те, Господ, много са отеснени, много сестра Розалия е отеснена, горката в това състояние, в тежко състояние, точно в този момент всички, нека се помолиме още един път, не се помолихме за Теодор, за Елия, не се помолихме за сестра Иванка, за Ради, за други, някои не се помолихме, нека се помолиме сега, ама всички се молете за Розалия, защото е на голям огън. На голям огън е там. Брат Петре, още едно видение имам, ако искаш да го кажа, па да се помолим после. Ама за кое това? За друг човек, за Петя. За Петя, преди доста време, имах едно видение, че едни вълци дърпат една дреха, помните? Сега виждам същото, само че те вече не са вълци големи. Ми виждам, че то е едно такова малко вълче, от другата страна пак има нещо, но не го виждам. Дърпаха, дърпаха и оставиха дрехата. Не знам има ли резултат, дали се по нещата, дали са по-добре, не знам. Но това го виждам сега. Това е. Неква дреха да не е подарено до нея. Нека подарък, неква дреха. Ами да се изправим и брат Димитър ще се качи, да се помолиме. Господи, молиме те пак. И пак те молиме за сестра Розалия и за брат Васил. Сила му дай, Господи, да прости на съседката. Един на друг, Розалия да прости на Васил, Васил да прости на Розалия. Да се помират, Господи, за да може да действа силата на Святия Дух върху него и той да бъде изцерен. А раковите образования да бъдат стопени с огън и силата на Святия Дух. И той да дойде в това събрание и да прослави името. Молиме те, Господи, подари му живот, удължи годините на земния му живот. Благослови и сестра Иванка, която е на количката и тя е в тежко състояние. Докосни се до нея, Господи. Освети, очисти сърцето й. Освети ума й. Освети мислите. И помилвай я, Господи. Молиме те и за синовете, и молиме те за Ради,
Господи, сили му давай, здраве му давай, да може да се гриви за майка си. И не я привдигни от количката, ние сме сигурни, че ти си мощен и силен да я изправиш. Да я изправиш и тя да проходи и да се прослави името ти. Милост за Елия и цари щитовидната жлеза. Благослови Теодор, Господи, това дете се отиде на детска градина и се връща болен. Молиме те да го и цариш съвършено и да го пазиш от всякакви заболявания. Молиме те за всички останали, които не ги споменахме в молитвата, ти ги познаваш, ти знаеш сърцата им. Моля те да ги цариш и да ги помилваш. Молиме те сега да благословиш брат Димитър, да помажеш устите му и словото му да бъде с помазание. Алилуя! Слава да бъде името ти! Пази ни и помагай ни! Молиме те за всички твои люди, християни, католици, православни, евангелски християни, които пътуват по пътищата, прати ангелите си да ги пазят, които са в изпитания, да устоят на изпитания, които имат тежки кръстове, като Розалия, сили им давай, повдигай, да могат да носят кръста си и да устояват до край. Слава да бъде името ти. Молиме те, Господи, да смъмреш този хулен дух по амвоните и по църквите, който кара служители, едни служители да хулят другите служители. Едните и другите са твои чада. Господи, разуми ги. Молиме те, разкривай антихристите, които се маскират. Разкривай ония, които измиват ръцете си с хули против другите. Разкривай ги, за да дойдат до покаяние. И нас ни пази да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да вървиме след Твоите стъпки. Амин. И да помним Твоето Слово. Амин. Ако някой бил той, патриарх, папа, пастир, велик проповедник, изопачава Словото Ти, да не се съгласяваме на никаква цена с това изопачаване. Защото ще дойде антихриста, който ще се представи за голям проповедник и велик учител, но Твоето Слово да бъде в сърцата ни и Твоя Дух да ни води в земята на живите. Бъди с нас, остани сега в това събрание, Душе Святи, говори с устата на брат Димитър. Амин. Брат Петре, имам едно видение за сестра Иванка. Като се моли за нея, виждам като изрисували такива, като нарисували животни вид на като волове. И тия волове, както си въртеха, почнаха и така из въздуха да се търкарат на въздуха. Въртат се просто на въздуха. И идва така, че нещо има проблем с мислите. Може би нещо има в мислите, нещо да реши. Не мога да... Да не кълнеш в мислите. Честно. Не. Ама Ради ще каже дали... Една малка чантичка видях за нея, за сестра Иванка. Сестра Иванка, има една малка чантичка е видял брата. Имаш малко нещо, още имаш да изповядаш. Трябва да го изповядаш. Моли се Бог да ти го открие, кое е. Така, за Васил. Значи едно уръдие, обаче само стои, не гърми. И дай Боже да гръмне и да чуеме новини, добре новини. За Ради. Значи яди едно пони, което е шарено, бяло, с кафяви петна. И... Еми, що ме, бяло е добре. Заради, за Теодор. Чувам,
изпитание. Сигурно и за родителите изпитание, но просто. За Елия и за Теодор. Да. Добре. Неоден слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Откровени, глава 17, от 8 стих до края. Но ангела ми рече, защо се зачуди? Аз ще ти покажа тайната на жената и на звяра, която я носи. Който има 7 глави и 10 рога. Зверът, който си видял, беше, но го няма. Обаче, скоро ще дойде. Избезната и ще отиде в погибела. Но земните жители, всички, чието име не е записано в книгата на живота от създанието на света, ще се зачудят, като видят, че зверят го няма, но пак ще дойде. Ето разумното значение на това. 7 глави са 7 хълма, на които седи жената. Те са и 7 на царея, от които 5 паднаха, а единят сега е, а другият още не е дошъл. И когато дойде, трябва само малко да постои. И звярата, който беше и го няма, той е 8 цар, който е от 7 и отива в погибел. И 10 рога, които си видял, са 10 царе, които още не са получили царска власт, но са я за 1 час получават власт като царе заедно с звяра. Те са единомислени и предават на звяра своята сила и власт. Те ще повиват против агнето, но агнето ще ги победи. Защото е Господ на господарите и цар на царете. Също и ония, които са с него, ще победят, които са звани, избрани и верни. Казваме още, водите, които си видял, дето седи глъдницата, са люди и множество народи и езици и 10 рога, които са видял. Те изярят, ще намразят блудницата и ще направят пусто и голо и ще изядат месата й, а не ще изгорят със огън, защото Бог тури в сърцата им да изпълнят неговата воля, като действат единомислено и предават царската си власт на звяра, докато се сбъднат Божите думи. И жената, която си видял, е големият град, който царува над земните царе. Амин. От 7 до края. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава от чеба. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Но най-вече ти благодарим за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, да умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, но той възкръсна.
Божието предание. Възнесе слава и сърводовестие. И ти благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас. Идваме със своите проблеми, идваме със своите немощи, идваме със своите болести, идваме такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре. Но идваме в името на Твоя възлюбен Син, който ни казал, чака една наша молитва да отправим към Тебе в Неговото име. И ти се молим в името на Твоя възлюбен Син, да благослови всеки един от нас, да дадеш сила на немощите, да дадеш здраве на болните, Твоето благословение да бъде върху всички нас, върху нашите домове. И ти се молим да благословиш домовете ни, да благословиш от тези домове, които са раздаени помежду си. Татко благи, има близки на нашите сърца, които са далеч от Тебе, наши синове и дъщери, наши брати и сестри, наши синове и дъщери, наши близки роднини, Отче благи, и желаем да бъда в Твоя дом, а това е Твоята воля. Ти не ще е смъртта на грешника, но да се оборне и да бъде жив, защото Ти си милостив Господ, който си дълго претърпив, много милостив, прощаваш грехове без закон. Затова ни Ти се молим да действа с Духа Си в нашите домове, да ми откриеш истината, че пътят на вяра в Господ Исус Христос води в вечния живот, че пътят на грехът води в погибел. Но Ти си любовен, Ти не желаеш смъртта на едито грешник. И затова Ти се молим, действай с Духа Си в нашите домове, приличи гледа при себе си, да расте църквата, да се оголемява Твоето царство. И затова Ти се молим, благослови църквите ни, изчисти ги от всяко нечестие, от всяко лъжеучение и действие с Духа Си. Дава ни Твоята мъдрост да разтежаваме злото от доброто и да избираме онова, което е за прослава на Твоето име. Мърди се да благословиш нашия народ. Отче благи, ние сме част от този народ, а Ти си ни поставил да живеем между них. Но ние сме част от Твоята църква и Ти се молим да ни изпълниш Духа Си, да ни ръководиш, да вършим това, което е за прослава на Твоето име. Но всичко това може да извършиш само чрез действието на Твоя Святи Дух. Извърти се, моди Отче Благи, излей Духа Си, виж на нас на този дух на покаяние, да осъзнаем състоянието и да се обърнем към Тебе, да настъпват наистина освещителни времена от Господа за нашия народ. Ни Ти благодарим така, че Ти действаш с Духа Си, вършиш велики чудела за прослава на Твоето. И затова ни оставяме всичко в Твоите мощна десница. И Ти се молим заради Твоят възлюбен Син. Действай с Духа Си, за да се прослави като велик Бог, спасител на човешката душа, изцелител на човешката. Благодарим Те за всичко. Слава ми, амин. Ангелът започва да разяснява онова, което вижда апостол Йоан. И си спряхме миналия път с тази жена, която чрез живението на Божието Слово и жена, значи представлява църква. Но църква, именно точно това възниква учудването на апостол Йоан, който вижда църква, но което е съединена с зярат. Тя язди този зяр. А това е, че тази църква е съгласна с зярат. Тоест, църква, която проповядва и че трябва да се покоряваме на властите, каквото ни кажат тези власти, ние да го изпълняваме,
ние вече сме в тази лъжлива църква, която е блудница. Бог обяснява нещата в своето слово. Пророк Иеремия казва, че Вавилон беше златна чаша в Господната ръка, от която се опиха народите и вършиха безобразие. Вавилон – златна чаша. Какво значи златно? Вярно. Вяра. Вярата, обаче вътре в тази чаша, която е вяра, какво има? Мърсоти и нечистоти. Има връзка с този свят, който е в лукавия. Пиха народите, казва, и се опиха от тази, от съдържението на тази чаша. Именно точно това смущава апостола. Как може така? Уж църква, а пък съюз с вярата. И ангелът му обяснява, аз ще ти кажа, ще те разясня нещата. Тази жена не е църква. Тя язди върху вярата. Тя е съгласна с вярата. А с вярата се бори против църквата. Ето проблемът в нашето време. Ще се съдим ли с светът? Ще го подпомагаме ли или няма? Ще се молим ли за победата на българското воинство, което да побеждава другото воинство, което е също вярващо? Ето проблемът. И ако четем книгата на пророк Даниил добре, ние ще видим какво. Над четири пъти властта, която управлява Вавилон, какво издава? Укази да се почита Йова Божия, Богът на Израилите. И същевременно какво прави? Издеби истокан, кара людите да му се покланят. Същото ръководство на държавата, същия управител на държавата, дава нареждане да се почита Йова, Богът на евреите, и същия дава нареждане да се покланят на истокана. Какво става? Ето смесиста. Ето кое върши съвременната църква. И след няколко дни ще честваме 70 години от пастърския процес. Какво правеха управителите на всички деноминации? Ами излизаха с какво? С декларации. Какво декларираха? Че подкрепят какво? Мероприятията на народната власт. А народната власт се бори против църква. Кой подкрепят тази народна власт? Вярващите, които са църква, и подкрепят народната власт да се бори против църква. Ето Вавилон, смесица. И сега трябва да знаем, светът лъже. Всеки един вярващ човек не трябва да има доверие на невярващия. Той е лъжец. Не, аз не го казвам. Христос казва това нещо. Вие сте вика от баща дявола. Защо? Бог разделя вертикално хората. Ние ги разделяме хоризонтално. По-учен, по-неграмотен, по-богат, по-беден, по-голямото управление, горните етажи на властта, другите ниско. Бог ги разделя вертикално. С мен, против мен. Където да си горе или долу, ти или си с Бога, или си против Него. Това е.
Ако си против Бога, ти си лъжец. Ти си син на дявола. Христос го казва. Аз не го казвам. Вие сте викал от баща дявола и желаете да вършите делата на баща си. Какво? Той беше от край човекоубиец. И не устоя в истината. Когато говори лъжа, от своето си говори. Защото е лъжец и на баща на лъжат. Когато говори неверващия, той те лъже. Той ще да те вмъкне в грехът, той ще да те подмами. Той е родие на дявола. И затова, като четем тези процеси, казва, излагаме. Еми, що му вярваш, той не може да каже истината. Той говори лъжа. Каквото и да те говори, той ти иска да те подмами. Да те вмъкне в грях. Това е целта на Сатана. И ние трябва да бъдем готови в за съпротивляване в последната битка. Ще вярваш ли на това, което казва светът, или няма да вярваш? Ще сътрудниш ли на това, което върши светът, или няма да сътрудниш? И тук битката пъсва. Ти не можеш да кажеш, ти си грешник. Ти го убиваш, ти го обиждаш. Нарушаваш неговото достоинство на човек. Как можеш да му казваш, че е грешник? Еми как ще проповядваш Божието Слово, като той не е грешник? Ми за какво ме това? За какво е дошъл Христос? Да спаси грешниците. И ти не можеш да му кажеш, па че е грешник. И ето сблъсъкът. Ще слуша ли онова, което казва светът или не? Защото светът се подведе под отговорен, че го обиждаш, му казваш, че е грешник. Ти си отговорен пред съда. Пред този свят си отговорен, че си казал, че е грешник. Ето битката, която идва. Готови ли сме? И точно това казва ангелът заедно със света. Тя язди този звяр. Кой е звяр? Сатана. Църквата подпомага мероприятията на Сатана. Петима, казвам, минаха, сега е 60 и още дни ще дойде. И тук люди, които обичат да боравят с историята, ни предлагат петимата във връзка с тези видения, които имаше апостол и пророк Даниил, каза Египет, Асирия, Вавилон, Сирия, Гърция, пет минаха, казва. А сега е Рим, след шестият. И ще дойде следващият управител, който ще ръководи този свят. Имаше един брат, Петър, Петър му века, той от Сливен, беше тук специалист. Има открити в прахова металургия. Той беше занимавал с изследване, че Съветския съюз има тези 10 и тези подпомагащи 10 рога, значи 10 царства, които имат сила, и той ги изброяваше тези, които го съставяха в Съюза. Но някои нещо пъти трябва да се пазим, да не изпадваме в тези грешки, които още в началото. Не можем да се мъчим да нагаждаме Божието Слово по минали или очакващи действия, които ще станат. Не знаем какви ще станат. Или да правим това, да нагаждаме Словото по издигнали, по минали действия. Или в исторически събития нещо е става, но на нас ни се казва да внимаваме къде сме. Защото в 18 глава казва, Бог заповедва, че се стрем, излезете от нея. Да не си в тая църква. Ама как да излезем тя, да оставим на невярващите. И как трябва да излизаме. Това ще трябва да помислим за нещо. Как да излизаме от църквата? Нали сме вярващи? Как да излизаме? Заповедта да излезем.
за да не следва да не носим наказанията, което ще дойде име точно това наказание, казва ангелът, за обяснява. Бог вложи в сърцата да воюват през тази лъжива. Те вече не им трябва. Трябва да очистят, да се оголи всичко. Защото Господ наказва. Това е в навечерието на идването на Божието царство. И Бог започва да чисти. Кое е гадна? Първо от своя дом, който да го чисти. Да го подготвя за Божието царство. Но църквата трябва да бъде очистена. И започва тук именно това нещо. Бог вложи в сърцата им да вършат това нещо. Светът ще намрази окончателно църква. Няма да вече работа и нужда от тази църква, която му е служила до този момент. Именно Бог казва, ние да излезем от това състояние, да не участваме в делата на тази църква, за да не носим и да не попадне под осъждението, което тя ще бъде. И затова трябва да внимаваме за себе си. Какво вярва? И сега тук, което си мислях, какво пречи да простиш на всички? Аз това не мога да говоря. Аз имам две неща, които не мога да разбера. Може би така съм вързан в такъв дом. Не мога да разбера как можеш да бъдеш обиден. Не мога да разбера. И не мога да разбера как не можеш да простеш. Защо не мога да го простя? Защо да не мога? Какво ти пречи? Твърдим, че сме изпълнени със Святия, че дори сме кръстени, че имаме дарби на духа, че говорим езици и т.н. А па не можем да простим. И защо? Къде сме? В коя църква сме? В Вавилон или в Божията църква? Бог да ни благослови, да внимаваме в живота, да пазим себе си. Какво заповядва апостол Павел на Тимотей? Пази себе си чисто. Чисто. Как ще се пазим чисти? Когато Бог ни очисти. Да знаем какво е чисто. И когато бъдем очистени, ние си знаем какво е чисто и как ще можем да се пазим себе си чисти. Бог да ни благослови. Амин. Баща на Небесно. Благодарим ти за Слово, което ти дава, за всичките твои благости, милости. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички знаци. Амин. Любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.